Истината за новите деца, която никой не ти казва, ако усещаш, че детето ти е различно, може би не грешиш. Защото децата, които идват днес, не са като тези преди. Те са по-чувствителни, по-интуитивни, по-осъзнати и най-важното, не идват просто да се впишат в света. Идват да го променят. Тези деца не искат перфектни родители. Искат осъзнати родители. Родители, които слушат, които усещат, които не потискат, а подкрепят. Истината е, че това променя всичко. Не става дума само за възпитание. Става дума за вътрешна трансформация. За теб. Защото тези деца не могат да бъдат контролирани по стария начин. Те не реагират на натиск, не се вписват в рамки и не следват сляпо. Те усещат и ако не ги чуем, ще се затворят. Много родители усещат това още преди детето да се роди. Интуиция, сънища, дълбоко вътрешно знание, че идва нещо различно. И когато детето порасне, започват въпросите. Защо не се вписва? Защо не слуша? Защо е толкова чувствително? Но може би въпросът не е какво не е наред с детето, а какво ново идва чрез него. Защото тези деца не са проблемни. Те просто не са създадени за старите системи. Образованието, каквото го познаваме, често не ги разбира. Ако едно дете не пише добре, става слабо. Ако не е добро по математика, става проблем. Но същото това дете може да бъде изключително креативно, дълбоко интуитивно, невероятно въображаемо. И вместо да развием това, ние се опитваме да го поправим. Истината е проста. Детето може да научи умения, но дарбата, тя вече е вътре в него. Твоята роля не е да го оформяш. Твоята роля е да го видиш, да му дадеш пространство, да го разбереш, да му позволиш да бъде това, което е. Защото тези деца не са тук случайно. Те са тук, за да променят начина, по който мислим, учим и живеем. И може би ти не отглеждаш просто дете. Отглеждаш бъдещето, а бъдещето започва с теб. Ако това видео ти хареса и помогна, сподели го с родител, който минава през същото и се абонирай за още съдържание, което променя начина, по който виждаш детето си.